0885 17 35 67. Макса. За нея невъзможни неща няма. И при нея загуби няма. Професионален нумеролог. Изчиства всички видове магии и проклятия. Отключва късмета, ритуали за любов. Възстановява успех в бизнеса. Гарантирано алкохолна зависимост и наркомания. Помага при безплодие. Хиляди доволни клиенти. 0885 17 35 67. Здравейте! Вижте я! Трябва ли? Сега търсете. Нека ви намеря. Имате автомобил с скрап? Екометал ще го изкупи на най-добрата пазарна цена с уреден транспорт от наша страна, от всяка точка на страната. Работи от всеки ден, а плащането е в брой при предаване на автомобила. Насладете се на топлия глас на обичаната народна певица Поли Паскова. С новия си албум "Цвете в косите" тя ни подарява нежност и любов към българската народна песен. Поли Паскова и нейния нов албум "Цвете в косите" Представя Аня Студио.